Здравейте, момичета! Вие сте в канала ми, моя пак и аз. Пак се завръщам с нов видеоклип. Чакайте малко. Така, бях вкъщи и ми хрумна една идея. Може вие да си го направите. Сега ще покажа какво ми трябва за напитка. Една прозрачна чаша, прозрачна да се вижда. Две каквито и да са очи, просто ви трябва такива желирани очи. И сок вишна. Или просто червен сок. И така. Чакайте да подходя. Така, ето. Сипвате си колкото мислите, че ще изпиете или ще успеете да изпиете. После взимате очите. Добре. Сега взимате и другото око. Така, сега ще пробваме. И забравих да ви кажа, че трябва да си изядете желираните мъничко по-бързо, защото ще се разтворят. Да, приятели, финалният резултат е така. Не знам защо се обърнаха, обаче не мога да ги преобърна. Ама наистина като... Мега готино. Ако искате, вие можете да пробвате това. Мега готино е. И да, чао и до някой друг клип, защото 100% ще има нещо друго.